15 годишен, започнах да употребявам наркотици и ми се отключиха от проблеми, да кажем, шизофрения. Арестуваният за побой на таксиметровия шофьор е прибиран 3 пъти в психиатричната клиника в Курило. Постоянно бях заключван. Чупи колата му с бухалка, потроши още един автомобил. Почнах да употребявам много наркотици, страшно много. И един ден си казах, че аз ако продължа да живея по този начин, или в лудницата да не излезна никога, или в гроба. 55 кг съм свалил. Няма невъзможни неща. Човек, повярва ли в себе си, може да постигне абсолютно всичко. Я го питай дали едва да тренира сутринта. Идва ли да тренираш? Да, 2 часа. Това е хубаво да има такава мотивация. Много голямо желание тренира. Той просто му е за кръвта. Моята мисия е да помагам на хора с здравословни проблеми и с наднормено тегло. И днес отиваме да снимаме в Люлин. 20 години от моя живот е минал там. И за Люлин съм като Пабло Ескобар за Колумбия и Марадона за Аржентина, примерно. И не ходя често, но днес ще отидем в, може би, първата зала, в която съм почнал да тренирам. И ще снимаме едно момче, Мишо се казва, Мишо Бериша. Има много интересна история, която иска да разкаже пред нас. И в телевизии са го канели, и къде ли не, за да разкаже неговата история. Ще мотивира много хора с това, след като я разкаже. Той сам пожела да я разкаже на нас тази история. Той се грижи за залата, тренира в тази зала, в която аз съм израсъл, разбира се. Ще направим и една тренировка пак за ръце. Динко толкова, той толкова разбира. Динко като цяло до толкова самознанията. Ръце, ръце, ръце. Само той заради това и само ръце има и заради това и показва само ръце. Вече сме в залата. Това е нашия приятел и мотиватор Георги Димитров. Повечето хора го знаят и познават, разбира се, но ние го представяме сега в нашия канал. Идваме в неговата зала, в която сме израснали почти всички люлинчани. Тук сме тренирали, но идваме и заради нещо друго. Това е Мишо. Трябва да го снимаме с неговата история. Като първо ще заснемем тренировка с него, защото се е надъхал, мотивирал се. Мисли, че е по-як от Краля, от Динко, от Джоро. Сега ще видим, як ли е, не е ли як. И след това ще заснеем историята вече, която ще е също много интересна. Реших, че трябва да променя нещо в живота си, защото аз бях само на 20 години. Мотивацията първо е срещнах, знаеш, младо момче, всеки иска, нали, жена до себе си, така да кажем. Просто много си харесвах едно момиче, заради нея исках да се променя, да, признавам си. Къде се видяхте, при положение, че ти си между закона, лудница, наркотици? Еми да ти кажа честно, че точно тия тип момичета ги привличаше такива тип момчета като мене, които се занимават с наркотици, продават наркотици. Той сега не е много по-различен. Да, продават наркотици, за един жалост вид, които са бабаити. Такива, знаеш, тия, да, всичките ги харесват. Динко, нашия приятел, е тук. Учителя. Учителя, тук са и нашите спонсори от Aqua Dream, трапезната вода. И сега за добавките, нека учителя да каже. Аз от добавки не разбирам. Доктора да каже. Тъй като нашите приятели и партньори от Fitness 1, да. Аз си ползвах някой от тях ден, но те ми предложиха и този продукт на Кевин. По принцип е предтренировачен, обаче аз го смесвам с BCA-то на Дориан по време на тренировката, така малко по-рано го вкарвам. Много е готин този предтренировачен бустер. Дозировките са 600 мг цитрулин малат, 3000 мг беталанин, 2 грама аргинин, кетоглутарат, креатин монохидрат и кофеин. С кофеина имаме ли проблеми? Не, разбира. Почти. Почти не те разбрах какво каза, но... Да. Не се разтърпеме на сега. На мен са ми много любими всичките неща вътре. На Дориан, между другото, BCA-то също е уникално. Вътре също има тирозин, беталанин и цитрулин. Аз си ги комбинирам заедно. Сега ще ни сготвиш и на нас. Нали ти си готвач? И ще добавим още малко АГ. Алфа-кетоглутарата много помага за кръвонапълването още на мускула, заедно с цитрулин. И задължително витарго с електролит. Тук тренират много тежко. Не знам как ще се разберем. Сега ще има голямо шоу, гледайте сега. Имаме тук вече участие. Ама не, ние имаме учител. Да. Имаме участие. Искам да споделя също нещо. Понеже Мишо се представи много добре тая година на състезанията. Не гледах състезанието на живо. Мога да кажа, че имам
поглед върху формата на състезателите. Благодаря ти наистина, понеже и в моите очи беше така. Но си личеше, че е най-твърд и самата форма, нали, беше най-хиксобразна, така да го кажем. То всичко по две слагаме. Болешки имаш ли? Имам, разбира се, и затова така понамалих тежестите. Жоро ми каза да избирам. Вика, ако искаш, вика да си силач, защото на мене ми се отдава това да дигам тежко. Ти на теб ще ти харесва. Харесва ми, наистина ми харесва, чувствам се прекрасно. Просто ти действа на просто теб, мотивираш. Просто ми действа, разбираш ли ме. Ама после не мога да ходя една седмица вече. После не мога да ходя една седмица. Ли, бе? Да, бе, кръст го боли, крака го болят, стави го болят. 200 кила десетки, после слагам на 220 петици, слагам на 240 тройки. После... Ти на колко години си сега? На 29. 29, много си млад. Кръста, така ми штрака. Тя ги е по 280, за какво е нужно? Не е нужно ти тази мускулатура, като нищо, не само, че можеш да поддържам и надгражда, с по-нормални тежести. С надинко тренировките, наистина. По-голямо натоварване човек мога да тренирам с 40 кила, но повторенията, самите такива задържаници, контракцията, бавно, това си е за мен чиста наука. Това не е да ходиш и да подхвърляш тежести. За тежкото съм, но ако имаш цели да ходиш за състезание, да тренираш. Аз не се състезавам професионално. Ей, то главно трибой, ако... Да. То да, иначе за какво ти е това? Даже доста момчета ме канат в силовия трибой. Викам, че дойш и събираш, викам, медалите. Е, аз на 93 кила клекам с 280 клек, бе, човек. Да, ама здравето ще ти отиде. Абсолютно. На кино. Масово мнението на хората е, че трябва да, с тежко, не, за да се постигнат нали, тези тук резултати. Една година ли? Колко тренираме заедно вече? Година плътно, една година плътно. И той вижда, че аз не тренирам с тежко. Да. Пък физиката я поддържа. Мога да се напъва, но се пази и затова. Ето на 48 години продължава да се тренира, няма болешки, нищо не го боли. Аз съм на 29 години. Да, ти как се опази, бе, Жоре? Аз никога не съм приел максимум на клек, на лек и на тяга и на... Никога не съм приел. Жоро не е фен на тежко. Това да, да се качвам. Качваме се, ние чакаме тебе. Да, да. Пашки? Иди. Не иска, не ме иска. С тия само аз тренирам. 60. Искам само да ги дигнеш, да имаш представа. Ама не. Аз не мога ги преместя, бе. Не, глупости искам само е така, виж. Изкривил съм ги, защото отвърлянето на земята. Бре, са не те ли е страх така, без да си загрял, изведнъж тръгваш да дигаш? Много съм свикнал на натоварване, Ники. Честно, страшно много свикнал. Аз сега, например, не би ме накарал нищо на света. Ето, приятелю, аз, знаеш ли как, имам тренировка за гърди. Преди да дойде Динко, преди да се запознаем с него и с неговите ненормални тренировки. Да, то е, не е добре. Да. Качвам се в залата, слагам 100 кила директно на лежанката. И почваш. И почвам. 34 пъти ми е рекорда. На 100? На 100 кила. Да, има го заснето даже. Да. Ще покажа. 34, това за загрявка. После слагам 120, 140, 160, 180, 190 и рекорда ми е с 200. Аз вече се толкова много повторение на 200 права единица, 190 тройка, на 180 петица. Ама слушай, ти много хубаво обясняваш това. Може ли обаче да кажем, че това не е хубаво да се прави? Абсолютно не е хубаво да се прави. Да. Стави болят. Да. И заради това всичко. Идваме. Първо, защото го харесваме Мишо и второ, защото искаме да покажем момче, което може да го прави, но е намерил начин да се пребори със себе си и вече абсолютно да не го прави. Абсолютно си, най-вече сегото си. Да. Вече човек трябва да се пребори със сегото си, да го загърби. И аз виждам, че му е кеф. Той да, дори като говори за килограми, той се... Умирам от кеф. Той се направо прави... ми се дига адреналина. Наистина не си заслужава... И като ми сложа 220 на клека и нервната ми система почва да играе с мене. И ми казва, сега трябва да направиш една осмица. Почвам да клякам и тялото ми почва да ми казва, защо го правиш. Но аз продължавам. Но ти продължаваш да го правиш. Да. А успокояваш ли се от това, бе? Как ти, ти действах? Като си довърша серията и знам, че съм успял, това ме успокоява. Но ако направя една шестица и примерно съм си наумил за осмица и тогава откачам. Казвам си, леле, силата ми е паднала, защо така, защото знам, че мога повече. Води ли те след това до депресия, да не се чувстваш добре целия да, ден? Да, бе, човек, да, седмица. да, затова се радвам, че го срещнах Динко. Той от доста време ми, чак с ревящи ми коментира на... Ама така, на това викам, момче, що си го причиняваш. Викаш, да. Що си го причиняваш. Ето на тая машина, тук съм ги нарежал 200 кг. Човека дойде, направи една тренировка с нас. Еми мога да кажа, че направо напомпването е едно. Натоварването се е едно, дига, няма такива тежести. Тук не сме сложили повече от 30 кг. Много по-добре се чувствам, много по-съм, как да кажа... Свеж. Свеж, да. Идвам с желание, идвам. Не идвам, защото знам, че после като си тръгнеш ще ме боли рамото. Кръста, идвам с желание, тръгвам си напомпан.
и свърлям всичката тая енергия, която приема ще фърля, ако бутна с 200 кила. Много се радвам, че го казва, защото ние наистина заради това идваме. Абсолютно искам и наистина младите да послушат с тежко мускули, не се правят. Адмирации за това. Добре, почваме ли? Само показвам, сложили сме тук едни закачливи грипове още и едно ластиче. Сгъваме до средата с пауза от 2-3 секунди. И бавно връщаме надолу. 8 на 2 такта. Любимите ми води работи. 8 нормални. Т.е. 16 повторения правим тук и после седнал. Веднага с малко по-тежко. Аз мисля краля да бъде първи все пак. Къс... Той ми е дошел на гости. Късо движение. От... Аз ли да съм? Да, вижте ми дошли на гости, трябва да ви уважа все пак. А между другото, благодарим наистина за поканата. За нас е удоволствие. Първо, защото аз рядко се докосвам до културисти, поради редица причини, да не ги изброявам. Никога не съм имал против, единствено съм имал против тежестите, с които виж, тренират. Виж, ето сега ще го кажа. Гледал съм твой блогове, много съм те харесвал. Кефил съм се на това, че се майтапиш. И като почнем с културистите и ти казвам, душата ми се къса. И викам, добре бе, защо бе? От толкова викам много културист. Един викам, не смея да му напиша, викам, що викам, се ебаваш с това. Ама, знаеш направо ли, ни убиваш, човек, аз съм го правил с поради две причини. Направо ни убиваш. Поради две причини. Едната е с тежкото, с което се парадира, че се тренира и карат хората да тренират. След като видя, че може и с по-леко, разбираш ли, аз защо съм го правил съм това? Да, съгласен съм и затова ти стискам ръка. После ще целуваме, айде, дайте да тренираме. Да беше се. Пауза и бавно връщаш. А само да попитам, Динко, тези грипове ни подпомагат за захвата за предмишниците. Отварят повече ръката и не ползваш толкова предмишници. А, това наистина, аз за, за първи път правя такова. Къде е това? Брат. Ти ли си го взял? Да, бе. Бавно пък. Ми контролирай ги, не е. Да, да, защото просто ми леки, да няма. Динко, леки са. Добре, ще увеличим. Няма проблем. А на мен те са ми супер. Знам. Ще сложим още ни петички на Мишо. Ако ти е леко, ще увеличим още тежеста. Ще трябва. Къде отиде треньора? Парванов, колко пъти трябва да го повторим това? Не знам, не го разбрах въобще. Ей, кралю, кралю. Не, ми. Отвори, отвори. Така. Да. Ники нещо не мога да се отпусне, явно нещо... Не бе, защо бе, чакай? Защо ме при културистите тука тренира, тука не се въздиха? С интерес, викам това са, коя глупост, викам ще кажа, каква простотия. Няма, сега сме се събрали да тренираме, сериозно. Дам, че! Дай! А така! И ти направи с по-тежкото ли бе, Ники? Е, тука сложил ли си, не? Да бе! Сложил ли си? Това не разбрадаш. Аз го виждам, това е да се позачерви, е така ми харесва. Дай живот! Четири повече не мога. Веднага аз като разбера, че има по-голяма тежест и се спирам. Чакай да сложим едно-две и половина. Супер, свалям ги тея. Пауза, стягай го. Дай бавно нагоре. Сваляш нормално. Новите ръце как са? Ми в момента още ги нагаждаме, но щом не мога да си намерим место, братле. Това е от добавките. Пивай, пивай. Почерпи се. Парванов ти, как се чувстваш? Аз съм супер. Парванов се измори той. Но аз съм готов вече. Приключих с бицепса. Дай трицепса. Една пирамида правим. 10, 12, 15, 17, евентуално 20. Да го сварим това горнище или още не? След тая серия. Добре, господине. 10, 10, 10, 10, 10. А до края не искаш и с 60-ките и сте. Ще направим някоя бела иначе. Тогава след тая серия ще имаме проблем. Няма може да сварим горнището съвсем. 12-ките. Да. Не прескач, не бързай така, като теленце пред майка си. И да, и си готов. Стига толкова. Без 20-ките. Сега ще починеш, ще се облечеш малко. Добре. Докато можем. Не, не се базикам, не мога да го така. Това как си го облекал, виж? Покажи наистина как можеш да тренираш, не да се лигавиш. Дай, момче! Аз наистина така си тренирам. Дай!
Това е много се разсейва. Той затова наложихме такива тук правила. Тук няма разсейвани. Затова наложихме такива без клинове, с широки дрехи. Без слушалки. Добре. 15, да. Дай, момче! Дай! Повече не мога тук това. Тук гледам ти свети темето, си се поизпотил, там тука не мога да се изпотиш. Тук се потиш с тези тренировки. Ами, поизморих се, бе. Люлин склад. Затова в нашите клипове не се говори тук. Тук докато почне серия си почиваш. С десетките ли? Да. То питам, правим съм луд. Почна и ти като Ники. А така печелиш време? Нещо си. Дай! Я тук въобще не мрънкаш. Я как си тренираш. Дай! Е, тук има мотивация, няма разсейвания. В Титан има много разсейвания има. Да, разсейваш те, не да разсейваш те, не. Няма ли да го снима това горнище накрая? Направи ми кефа да снимаме, айде. Накрая, бе? Хората тато си иска да гледат. Е, те нали знаеш, че това си с кефа ти, яко? Ти по крака, ти се ти. Целя съм, бе, брат. Газа всичко. Малко попрекалих, да. Само един е крак на мотивация. Само е тук е този крак, тук отвътре не съм го направил. 15 годишен съм започнал да се татуирам. От 15? Да, винаги съм искал, защото аз в принцип слушам тия не... къде се карат. И нали знае, всичките са татуирани отгоре до долу. И викам, леле, много искам да бъда като тех. Ако знаех, че съм с тази форма, която съм сега, и ако знаех, че ще пускам на състезания, никога не бих си ги направил. Що, бе? Аз пък не мога да се представя без татуировка. И аз не мога. Но ето сега на състезанието, да, вика, як си, да, голем си, но вика, с тия тато си си вика като от якудза. Това са белезите на живота, с които са те белязали. Защото да знаеш, тук да... в България, като те вие са татуировки по лицето, без да те знаят, без да те познаят, веднага ще кажат, той е некъв сериен убиец, психопат, знаеш ги на хората мнението. Докато в чужбина не е така. Ма не всичко и състезания, бе. В крайна сметка живота ти продължава. Да. Важното е ти да се харесваш и да се приемаш такъв. Направил да, аз ти се харесвам, да ама е са хода тук при едно момиче да ми го маха тото. Даже се вижда а, и не как е на дубки. Искам да го махна, за да, да си сложи... Друго, не, да си сложи друго. Ще на помпането, момчета. Да, да. Например, може никфит да си сложиш. Ник фит да си напишеш, мисля, че ще да, да. Ники краля, не фит, краля. Точно разстояние имам за големия бицепс. Аз, например, не мога да си се, да се приема. Някой ще дойде ли да слуша какво правим? Те си като част от тебе. Не, ти си прави, ние си говорим. Те са като част от тебе, нали? Да, да, не мога да се приема без. На мене всеки един си ми харесва, нито един не ми омръзва, не като хора, като казват, омръзват и татуса. Не, няма такова няма нещо. Как, да. Значи, що ми е харесал на времето, на мене винаги ще ми харесва. Ми като сте готови, кажете. А, добре, готови, смайте. Учителю, извинявай. Еми, ние се заговорихме сега. Имаме теми на разговор. И двамата сме любители, нали, на татуировки. И аз се умях, нали, да спра до едно положение, докато той се поизпуснал малко, ама на мен лично. А би ли се наприл така като мен? Да, би се наприл, да. На газа, знаеш какво съм си наприл? Преди Крюгер. Миша, не сядаш, седиш по-напред ръцете и горе правиш в контракция. Осмица е 8 нормално. Чай, че малко учителя ни се разсърди, че не взехме тренировката. Не, сериозно, аз го виждам. Не, бе, ние си говорим сега. Не, не, ще тренираме. Вие хем искате да говоря и да правя шоу, па хем да не говоря. Не, не, ти си говоря, аз поне да тренирам, че се сърди учителя. Да, аз си те питам въпроси, защото иначе ще заспя. А къде най-много те боля? На лицето и на клепачите. На клепачите имам два татуса. Да, да, аз ги видях. Да кажем, че мотивацията ти за татуировките идва от Америка. Не, от тебе, брат. Това е ясно, че от краля започва всичко, но като цяло, нали... Ето е, така се тренира. Ма аз, нали, си мълча, ставям ги и те... Ема... Е, такъв искам да ми е влога, не тия дойдеха да тренират. Ема аз си пуснах два влога на Динко и на Жоро и заспах два пъти. Към кафе ли не съм пил днес, какво стана? И сега мислях, че като сме повече ще ме отмените малко. Аз искам да тренирам. Рапър, не си ли се пробвал да ставаш? Или не? Не бе, сериозно. Плюс това със сигурност сега като разкажи историята, ще е близо до тази на тези в Америка. То това са рапърите, не тук тези в България. Моя за побоища, където съм карал без книжка, защото аз правех страшно много мизери. Качвах се на кола, на главния прокурор на София го ударих с моята кола, катастрофа, избегах от ПТП-то. Да. Правех страшно много проблеми. Ти вътрешно май си го имаш.
една идея си по-така... Първичен. Как, да. Така е, да. По-буен, по... Еми, така е. Си, такъв си от малък, нали? Такъв не, съм си. Не е заради нещо, което ти не, се случва. Не, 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 такъв съм си. От малък си се бием, от малък си се таковам, няма да забравя. Ники бех на 6 години, излизам от детската градина и ме чаках някакви там 3-4. Дай се сега с тея. Ле-ле. Едната седи свита, с другата правиш 5. Едната свита, с другата помпиш. Дай 5. Другата 4. Тройка. Сега искам да се облегнеш назад и да направиш това другото, ред го правихме. С хубава ротация напред. О, айде до тук, сгъвай си горе, човек. Сгъвай, сгъвай. Ей, това е. Да, още 2. Супер, още 2. Ред е на краля, не знам как се справи. Не, аз това е изключено. Задържаме горе 5-6 нормални. Сега нормални, да. Дай десетките. Заповядайте, кралю. Благодаря. И за... За краля. Аз да си донапомпам с моите си килограми. 5. Аз не мога с тях двамата, те са много скучни, това са пенсионери. Да, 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 сте гласни. Ти виж, с тях нищо не върви. Дай нещо да им намерим някаква работа долу, да свършат, ние да си става шоуто, с тях не може, гледай. Дай да слезе Динко да ни направи нещо за ядене. Ма не, това са възрастни хора, ние си имаме нужда от шоу, смях, забава. Те говорят за вдигане на кръвно, за така... А, Жоре, тука ли си? Здрасти. Полики, виж, брат. За мен си много добре. Повече от това ще ми дойде. Прекалено. Ще дойде в повече. Сега сме дебели, ама. Ти какво сега да искаш да изчистиш? Не, не, сега за този период, който съм си идувал. Аха, да, защото... После как... леко, сега... Пресата как е? Сега се стрема да кача малко. Що се смееш? Не ти е чиста, имаш го предвид, не си чист сега. Не, не съм чист, аз знам кой е състезателна форма. За мен, виждане, да, за мен сега това е... Това е, да. Да, разбираш ли? И хората като кажат, дебел съм. И те, как си дебел, бе? Вика, виж какво става, преси, мреси. Съм бе, дебел съм, бе. Само, че ти си искаш... Аз знам, Ники, какво да, е. Да, разбрахте. Прав си, това е само за сцената, с това не мога да ходиш по улицата. Да. Той не може много дълго време да го държиш. Да, това е луда работа, да. По принцип само за сцена. Сега, например, аз се умявам... Но наистина стрема се да съм е така, както ти и аз, да поддържам такава форма. И ако евентуално искаш да излезеш, да изчистиш. Да ми изчиста, но това в момента така се харесвам, наистина. Наистина, повече от това... Абсолютно, съгласен съм. Не виждам смисъл. Да. Приятелски ти го казвам. Съдурчета. Айде, не, виж, че ни се получава така без те момчета. 5 долу с контракция на трицепса и задържаш. 10 са задържани, 10 нормални. 10 китайски. Китайски, да. После правим тук 5 бавни, 10 нормални. Довършия да е, Динко, сега. Довършия. Ще се изпоти. То е лесно така. Да, ти защо не тренираш днес, бе? Е, той е бизнесмен вече, канато на влогове, нагоре, надолу, ти иска за тренирането. Това ти казвам, той е могло един хлеб да си купи. Ай, сега не искам да го... Хората автографи му не искам да го захапвам, но... Аз му пишем, след 2 часа ми отговаря. Да, така е вече. Бизнесмените са много заети. Така ти ли, бе, маймунки? Вече е така, ама сам не искам. Моля се, само на мен почвай. Предупреди се. Аз трябва да го коментирам някъде, ама е тагнал, той го е изтрил вече. 10-та ме разтваряме в страни. И после, с подхват, още 10. Искам да... стягай. Айде, нормално. Нормално. Супер. Контракция. Добре, айде още едно и правим нормални. Дай 10 нормални. Или 5, колко стана. Настрани още. Леле, Жоро, това как влиза? Давай. Леле! Е, бах ти кефе. Обърни хват. Айде, разтварям. Майко мила. Абе, то Ники се едно не тренира с нас, не мога чуем, бе. Май, аз повече мрънка ми се стъва, то не го чук. Нищо. Ама той е свикнал на извръщенията на Динко. Е, къде ще се пръсне, направиш ли да си ходи? Е, това е да оценяваш на помпането. Заклявам се. Ти не искаш, няма как да не го оцениш, това направо ти бърка. Отвътре, е така. Стига. Айде бе, чакам те да го кажеш вече, не знам. Дай нормални 5.
Мишо, другия път внимай, какво си пожелаваш. Абе, да повръща ли ми се, какво става? Чакай, нарочно се смеем, въобще не ми е смешно. Печелим време! Ох, слушам те, желязко. Давай същото долу. Забрави го, заклянце. Я го питай дали е едва да тренира сутринта. Идва ли да тренираш? Да, 2 часа. Верно ли? Да, бе. Той трябва да изразходи адреналина, човек. Абе, да заварих го в залата, бе, човек. От 10 часа той свърши. Това е хубаво да има такава мотивация. 40 минути ти чаках, 1 час корем, 20 минута в сауна и си тръгнах. Още 2. Ти си лут, бе! Той иначе Жоро вика, той Динко няма да те напъва. Еми, такава беше оговорката, ама. А защо се развали тая оговорка? На какво се дължи? Не, няма как, това Мишо се го търси. Той има нужда да го изпита. Не, това. Не, много ми хареса и съм ти благодарен, честно. Аз просто се лежава. Аз точно това търся. Това е истинска тренировка. Абсолютно истинска. Аз съм си мечтал. Затова бе човек, някой като тия, като Ханди Рамбо, като то как ги надъхва. Come on, Крис, ти си същия човек, ти си ми избъдната мечта. Come on, Крис! Drive it. One more. Come on, Крис! Come on, two more! Жоро и той е състезател и на него му трябва някой да го напъва. Аз го напъвам, ама кой съм аз да го напъвам? Виждали сте Скотово разгъване за трицепс? Е, сега ще го покажа. Некой ластик няма ли да... Бавни... Давай. А, извинявай, да. Бавно и долу пак е тая контракция правим. Да. Дай 5 нормални. 5, сега 5 бавни пак надолу. Ти си луд, бе. Дай нормални, помагам, дай. 3. Седни. Сядай. Опъваш долу и задържаш контракция. Верно ли, мое, какво си пожелаваш? Мате. Той много му е кеф. С много голямо желание тренира. Той просто му е в кръвта. Изпихте ли си сиропчетата? Е, аз моя още малко. Пивайте. Абе, Динко, това ми те жива, човек. Снимайте го, моят приятел, как тренира. Тук се трябва, гледай го как се изгърмя. И да, как ми каза. Това ми много. Браво. Шоумен. Ай, това е. Мисля, че Ники ще смени залата за трениране. Ако трябва да съм честен, залата не би трябвало да има значение за никой каква е и къде тренира. Въпросът е за мотивацията, която намира в самата зала. Моята мотивация не е в тая зала, но просто много зависи компанията, с която ходиш да тренираш. Е, да, ама като се разхождат едни потници, едни клинове, човек, не мога да клека в същото време с 200 кила. На мен ми става лошо, на моменти ми се доповръща. Толкова години тренирам, като са дошли някои хора, има си хора, просто отиват да се разтоварат в залата. Да. Те не отиват да стават штангисти или културисти. И като ти дутнат на главата, ти не можеш да се концентрираш и вдигаш. От сега в крайна сметка ние сме се събирали да си говорим както и сега, ама виждаш, че тренираме. А пък и си говорим. И въпросът е да се умеят хем да опозатворят времето, нали, да се забавляват и да си говорят и да тренират. Не е невъзможно. Това е човека, който замести баща ми, с две думи. Как ме изтърпял направо, да, не знам. Трябва да има голямо сърце, наистина, за да ти изтърпи човек, да, наистина. Нито потребявам някакъв вид наркотици, човек. Аз за лично за себе си мога да кажа, че съм. Кога се влюби в фитнеса? Това беше първата част на нашия влог с тренировката. Сега започваме втора част на влога, който ще е историята на Мишо. Ще го разпитаме неща, които на мен лично са ми интересни. Например, защо се татуирал, каква е точно неговата история, защо, нали, има такова по-освободено поведение от другите хора. По-скоро би било интересно да се запознаем с неговата история, ако може да обуем неговите обувки, тогава да тръгнем да го съдим. Нали? Защото най-лесно е да се осъди човек. Защо така, защо иначе? Със сигурност има своето обяснение и сега ще разберем защо. Ще седнем, ще поговорим сериозно с него, с което можем ще му помогнем като съвет, защото аз го виждам леко превъзбуден. Не мисля, че това е в негов плюс. Не говоря превъзбуден за тренировката. За тренировката е добре да си превъзбуден, мотивиран. Но чисто в живота не мисля, че е в негов плюс. До това заключение стигнах, като го наблюдавах. Заради това така наблюдавах тренировката отстрани. Не пусках толкова шеги, защото ние сме тук, за да помогнем, а не да се забавляваме. Има
хора, които имат нужда от помощ, когато се седне и се поговори с тях, за да им се обясни, че и те са минали по този път и те са се чувствали така, но живеем вече в други години и времена и ще съм щастлив, ако можем да помогнем.